Юбилейно национално турне на спектакъла «Дневникът» на един Лут, разказва актрисата и режисьор Нина Димитрова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Колко вода се изля от премиерата до ден днешен? Ами 5 години по 365 дни. Много. Но така, тръгнем по вода. Когато говорим за Гогол и за дневникът на един луд, с какво усещане оставаме, че ние сме лудите или света около нас е полудял? Ами с усещането, че всъщност най-нормалните са тези, които са като Аксент Иванович по Прищин, този свят миришеш на хилядарки. Едни хора определят иерархичното отношение на човек към човека и един възстава, за да кажем и аз съм човек. Независимо от ранга. И така, това смятам, че е все по-актуално. Това, тази битка на хората за тяхното лично достоинство, за защита на мечтите им. Днешния свят, в който така, ние сме се превърнали в едни глобални чиновници на Google и на Facebook, дори без да си даваме сметка за това. Там си общуваме в зависимост от новините, в зависимост от това кой какви постижения има, кой колко лайкове събира. И това е начин на манипулация. Предлагам се пак да покажем на нашите зрители част от дневникът на един луд и след това продължаваме с вас. Бе, какво става тук, бе? Аз не съм пиян. Видях, че Меджи душеше кученцето, което вървеше под индамите. Аз бях много болна. Съм могъл да си помисля, че съм титулярен съветник. Боже, как е могла да ми хрумне такава налудничева мисъл? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Добре, че все още никой не се е сетил да ме тикне в лудницата. Замълчи! Дяволска жено! Какво правите с мене, бе? О! Моля ви! Моля ви! О! Ще поводе! Видяхме отказ от дневникът на един луд. Колко важни са посланията, казвате? Стават се по-актуални във времето, в което живеем. Ми, всяко важно нещо, което е прескочило годините, вековете, явно ни казва нещо много тревожно. Това, че не е променен светът. Но пък ние сме затова тук... Въпросите остават едни и същи. Да, но пък ние сме затова тук да ги повдигаме наново и наново, за да могат хората да се замислят. И най-вече този спектакъл, той има за цел не да натоварва, а напротив, той има задачата, поне аз така съм си поставила тази задача пред себе си, да накара зрителя, като излезе да свика, май трябва сме луди. С смеха, с усмивката, с иронията да си стигнеш до верните заключения. Разбира се, човек, когато се смее, най-добре така изкупва греховете, които върши към себе си в ежедневието. И така, надявам се през това юбилейно турне, което започва в понеделник, първо в Русе, на 1, 2, 3 и 4 юни от 19 часа на сцената на Държавен куклен театър Русе, след това на 7 юни на сцената на Държавен куклен театър, драматично куклен театър Силистра и на 9 на сцената на Държавен куклен театър Добрич, на които благодаря за партньорството, както и на Национален фонд култура, защото наистина в тези времена трябва налудничави действия дори и на държавата, не само на всеки един по-отделно. Трябва да се подаде тази необходима ръка на културата. Да, подадоха ръка и наистина. Да. Защо заложихте на него? Защото това е труден спектакъл. И на първо четене си мислиш, не е ли по-добре да го изиграе някой популярен, обичан, за да привлече публика? Ами това са вечните въпроси, на които аз непрекъснато отговарям. Да, това е клишето.
и аз обичам да разбивам клишета. Тъй като така по някакъв начин се сближих с Гогол в годините и разбрах, че за проблемите, които говори този човек и които го, за това, за което го боли, възрастта няма значение. Още повече, че спектакълът е изключително тежък. Физически е много тежък. И той няма как да издържи човек от 40 години нагоре. Ти си сам на сцената и трябва да завладееш така по публиката, че освен да си зададе тези вечните въпроси, да остане с затен дъх. То звучи и това е изтъркано, но е факт. Ами, Стенли... Вие работите заедно с него и в Шинел. Да, значи през 2013-та, когато бях поканен от професор Здравко Митков за да работим заедно в Надфис, видях Стенли, поканих го за Шинел, той вече 8-ма година блестящо се представя и както тук на последните дни си спомняме какво беше преди 5 години, му казах, Шинел, ще ти се види песен в сравнение с Дневникът на един луд. То така ли се оказа така сега, след 5 години? Да. Даже той сега самия след толкова време го споделя. А пък след което дойде предложението за Дневникът на един луд, година и половина е правен този спектакъл. Той беше само на 23 и както пак напоследък си спомняме... Тежък тест за все пак едно 23 годишно момче. Ами да, но той е изключително талантлив актьор. Изключително вълнуващ. И аз тия дни му казвам, ти ставаш все по-голям пилот в това да им правиш лупинги. Защото той има тежката задача да води зрители от смеха до плача. Нали? Това е страшно широк палит, страшно широк диапазон на чувства и на манипулация, в която той трябва да извърши. Казах, ти си сам на тази сцена. През цялата тази емоция, през която минаваш. Той не е сам. Той има една сценография, която блестящо така оживява и всъщност това е смисъла на този негов партньор да изрази онова, което е в главата. Лудата глава на този чиновник, помислил се за испански император. А как се промени един спектакъл в годините? Особено, когато има такъв текст. Ами, той първо се променя с актьора. С ситуацията около актьора, с ситуацията в държавата, променя ли се? Да, абсолютно. Интересно е как спектакъла пораства всъщност с порастването на Стелян Радев. Той има все повече житейски опит. Това беше голямото опасение, нали, че това е актьор. Никой не се съмнява в неговите актьорски дадености, дарба, качества, но по-скоро опита. Какво значи да нямаш опит за някои неща? Но той е твърде интелигентен, за да може да си представи голямо въображение, за да си представя това, което трябва да си представи и не е нужно да му се случи наистина. Както не е нужно да убиеш човек, за да си представиш как би се чувствал. И с неговото, вече колко, той е вече на 29, виждам колко, как едни моменти, които никога преди това не има обръщал особено внимание или по-скоро те не ги е подплатил със собствената си съдба, сега вече стават други. Театъра в тези години оцелява ли, особено в последната година и половина? Ами, когато живеем в други времена, публиката оттегли ли се? Има ли уплах? Разбира се, че има уплах. Аз пък не мога да се оплача на нашите спектакли, на Шинел и на каквото направи дядо. Все е хубаво, който също беше юбилен тази година, този сезон. За зла уча се случих и двата спектакла такава година. И на Дневникът на един луд. Тази публика, която е истинската публика, театралната публика, не онази, която ходи и не знае... Нещо лесно смиваемо, нещо, което... Не, тя първо... интелигентният народ по света първо гледа заглавия, автор, режисьор и така нататък. И театъра стои отгоре, естествено, който го представя. Ние малко вървим наобратно. И тук от години учат българския зрител да гледа някого. Ако Шинел оцеля... Затова ви дадах въпроса за популярността на актьора. Не беше случайно. Ами аз не се интересувам от популярността на актьора. Лесно можеш да станеш популярен, ако си талантлив. Че някой път, когато да, не ти талантлив, ставаш лесно популярен, не за съжаление. Не коментирам това, да. Ако Шинел, например, оцелява 29 години, то е защото никой не е канил някого да гледа Нина Изуйка.
е канил някого да гледа Шинел. Един велик текст, едно велико произведение, велик гений. И той сега продължава и без, нали? А и утре може да продължи и без мен. Без да генерализираме, българската публика, тя научи ли се да гледа текста, научи ли се на стойностните произведения, научи ли се на стойностния театър да го търси, а не на това, което прави рекламата на актьора, на нещо, което само да те усмихне, нещо, което да те превие от смях и накрая да излезеш без да си поставил никакви въпроси. Ами, има и публика, и публика. Аз лично публиката на спектаклите на театър Кредо не е, тази, която ще дойде да се повесели така, да се посмее и после да забрави още преди да е излязла от салона. Така че винаги ще има, винаги е имало публика интелигентна. Тя, ето сега, по време на ковида, тя беше в залата. Трябва и публиката да се възпитава. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Нина Димитрова пред Денят на ЕР. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.